Здравейте! Вечерните практики са изключително подходящи, когато имаме напрегнат ден, защото при вечерна практика тялото се успокоява. Целта на тялото през деня е да бъде активно, а вечерта да бъде отпуснато и релаксирано. Затова сутрин се правят упражнения за активиране на тялото, а вечерно време се правят практики за деактивиране на тялото. Затова едни подходящи практики за деактивиране на тялото е проследяване с мисълта какво ни се е случило през деня. Това е хилядолетна практика, йога я дават. Преди да си легнем, като си затворим очите, ако хората не заспиват толкова бързо, по-добре да отделят около 30 секунди до 1 минута, да минат деня си като на лента назад, за да може да разберат повече за това как е преминал техния ден. Ако има съответни емоционални преживявания, е хубаво да се върнат в тези моменти и да отработят този емоционален момент по начин, по който е подходящ за всички участващи в, да кажем, тази емоция. Ако има свада, ако има негативно предаване на енергия, е хубаво да направим така, че нашето действие да бъде в позитив, т.е. да направим така, че да работим чрез сърцето си. Това нещо ще изчисти на подсъзнателно ниво тези програми, които влизат след като заспиме. Това е практиката, която е изключително подходяща. Ако хората, които използват енергийни практики, рейки, регресии, медитации, символи на новото време, тибетски символи, това са енергийни методики, тета хилинг включително, има и други, разбира се, те могат да ползват тези методики, защото са ни дадени, за да може да трансформираме тази емоция, която всъщност влиза в нас и ни тормози през вечерта, докато тялото ни се опитва да релаксира. Когато е прекалено натоварено от ежедневието, от стреса, от градски условия, от това, че сме вършили прекалено много неща в мъжката енергия, на нас ни трябва мозъкът да бъде изчистен, т.е. той да влезне в алфа честота, да намали своята вибрация. Един от методите, разбира се, рейки, сила плюс рейки, медитация, енергийни практики, за да може да трансформираме до голяма степен този негатив. Ако човек няма тези енергийни практики, не може да го трансформира, може просто това, което ви споменах с хилядолетното упражнение от йога, което да върне като филмова лента всичко, което се е случило в тази точка, да разбере точно как може да постъпи, да промени всичко, което се случва. Така ние ще имаме пълноценен сън. Няма да се събуждаме през вечерта, за да може да активираме тялото си, за да може да активираме мозъка, той да почне да диша, за да получи кислород, за да могат да се включат функции в тялото ни, с една единствена цел, нали, да сметнем тази информация, която сме придобили като емоция от деня. Това е причината, когато имаме хубави емоции по същия начин, да не може да трансформираме всичко, което се случва в главата ни. Затова рейки пак би могло да помогне. Енергийни практики от изтока могат да помогнат, за да може ние да балансираме нашето тяло. Ако, пак казвам, нямате хората, нямат енергийни практики като рейки регресия, медитации, нали, такива отпускащи упражнения с цел да трансформират. Още една практика може да си повтарят вибрационното изречение: хармонизирам енергиите в тялото ми. Хармонизирам енергиите в тялото ми, за да може да трансформира до някаква степен това, което се случва в главите на хората, с цел да може да намалим вибрацията. Това бяха така едни от най-важните упражнения, с които може да си помогнем преди да влезнем в царството на сънищата, за да може да имаме подходящи и запомнящи се цветни сънища, които да ни дадат информация как да продължиме денят си в следващия ден, за да може пък да душата ни да се върне с достатъчно количество енергия, да ни проектира в утрешния ден. Благодаря ви, че гледате. И до нови срещи.